Привет на всички! Имаме страхотна тема днес и мен ми се иска да споделя с вас една малко по-различна гледна точка. Кръстих презентацията си мечта, която се помни, защото ще си говорим за преживявания и за това как да създаваме един по-добър свят около нас и за самите нас. Казвам се Милен, започнах преди 25 години да се занимавам с дизайн. Работил съм и в големи компании, и в стартъпи. В момента главно консултирам компании, но с две думи за мен, аз правя дизайни. Буквално наистина с две думи, но основният ми фокус е в момента помагам на млади дизайнери наистина да открият себе си и да може следващото поколение от креативни хора наистина да постигнат своя потенциал. Може да се каже, че съм dreamcatcher, но в същото време аз и преследвам мечтите. Като говорим за дизайн, между другото, колко от вас са дизайнери? Мисля, че има доста хора, да. Повечето от вас ме знаят като създателя на UX България. Създадохме общност в LinkedIn за това да си помагаме и да растем заедно. Но в същото време, много хора от вас се занимават с дизайн, но според мен всеки един от вас, който е тук, също е дизайнер. Защото вие може да създавате всичко, което пожелаете и нека сега да видим как може да създадем нещо заедно. Всъщност, всеки от вас е дизайнер на своя живот, но какво може да създадем? Нали? Повечето хора създават продукти, услуги, места, дори и мечтани земи, където хората се чувстват прекрасно. Но, както казах, вие сте дизайнерите на вашия живот и все пак е добре да направим живота си едно невероятно преживяване. Но защо преживяване? Защо говорим за experience? Всеки един от нас е човек, който търси щастието, опитва се по всякакъв начин, когато нещо хубаво му се случи, по някакъв начин да го пресъздаде. И хубавото на съдбата е, че тя ни дава възможност неочаквано да дойде дозата за щастие, когато най-малко я очакваме, макар че ние се опитваме да я пресъздадем по всякакъв начин. Всъщност, какво ни остава в крайна сметка? Наскоро гледах един филм и той дълбоко ме трогна, тъй като историята му е много близка до тази в семейството ми. Казва се Бащата с Антони Хопкинс. И всъщност какво остава на нас като хора в края, нали? Не са предметите, които ни заобикалят, по-скоро остават ни спомените и чувствата. Това са две неща, които са много важни за всеки от нас. И това е един слайд, който всъщност, когато аз представям тази презентация на живо, каня хората да се обърнат и да погледнат човека срещу себе си, в очите и да се усмихнат един на друг. Това е всъщност един спомен, който те създават. И хубаво е хората по-често да го правят, да се усмихват един на друг и да споделят хубавите неща. Всъщност, ние като хора понякога доста материален свет около нас и трупаме предмети и неща, докато по едно време, след години осъзнаваме, че най-важните неща, които ни трябват да създаваме спомени. Онзи ден видях едно момче с една фанелка, на която пише Make Money, Make Love, но всъщност според мен е добре да правим повече спомени. И то спомени от прекрасни преживявания. Иначе в живота си, аз като продуктов дизайнер и като човек, който се занимава с потребителско преживяване, съм създавал продукти и услуги. Ние самите използваме много продукти, които да
с които да се опитваме да пресъздаваме моментите на щастие. Още от първите черно-бели снимки до най-модерните 3D VR сетове с възможност за записване на 3D видеозаписи, ние се опитваме да се върнем назад във времето и да пресъздадем моментите, които сме имали с хората, когато те вече не са до нас. Но и с по-старите технологии, и с новите, без значение колко усъвършенствана е технологията, целта е една. Ние да си припомним и да се почувстваме по един прекрасен и незабравим начин. Така че дори всеки един от нас работи за компании. Знаем, че бизнеса, едно от основните му неща е да има печалба, да създава профит, но когато създавате един продукт, мислете за него и като спомен от хората, които го ползват и спомен, който ще се помни. Така че имаме много голяма отговорност за това какъв спомен ще да създадем. И е добре да бъде спомен от едни прекрасни преживявания. Така че пожелавам на всеки един от вас, когато създава продукти и услуги и въобще каквото и да е нещо, което ще се ползва от други хора, да помисли за хората, които ще го използват и за това как те ще се чувстват. Да може тези хора, когато се сетят, да си кажат: беше супер, беше много яко. Просто да може с нещата, които правим, да въздействаме на хората и да им даваме една малка доза щастие в техния живот, едно хубаво преживяване. Повечето от вас знаят фразата "Sky is the limit", небето е границата, но според мен всъщност не трябва да забравяме, че всъщност времето е границата. Нещо, което много исках да засегна днес е това, че всъщност ние сме ограничени в времето си и много често забравяме за това нещо. Когато работим по някой таст, ние имаме дедлайн, но важните неща в живота ги отлагаме, сякаш нямаме такъв краен срок. Тук съм сложил един кадър от филма In Time, на български се превежда като "Дилъри на време" с Джастин Тимбърлейк. Който не го е гледал, наистина го препоръчвам. Един цитат от Джейд Бонаколта. Джейд е Head of Marketing за Северна Америка в Google, но в същото време тя е блогър и има блог наречен The Quiet Rich. Това да имаш Rolex не може да се сравни с това да притежаваш своето време. Наистина, това е нещо, което трябва да се запомни, че истински богати са хората, които успяват да се възползват максимално от времето, което имат, а не просто да трупат fancy stuff. Живота на всеки един от нас е като една книга, без значение на едни е по-голяма, на други по-малка, но тя идва една празна книга с празни страници, но както виждате, книгата има начало и край. Не трябва да го забравяме, че ние сме хората, които пишем своята история, пишем тази книга и всеки ден е важно какво оставяме в тази книга. Имаше в един роман се казваше "Нито ден без чертичка", нито ден без нещо записано, нещо смислено, защото после ще съжаляваме, че времето е отминало и не сме могли да свършим нещо, което сме искали и сме го отлагали. Тук някои от вас може би познават Тим Урбан. Тим Урбан е блогър, има блог наречен Wait But Why. Също време и TED Speaker. Мой любим блогър е, но всъщност е по-известен като любимия блогър на Илон Мъск. Тим Урбан засяга нещо, което нарича "календар на живота". И ето какво представлява. Всъщност, аз когато създавах презентацията, реално наистина преброих колко квадратчето трябва да има. Всяко квадратче тук на този екран представлява една седмица от живота на 90 годишен човек. Тоест, когато ги видим, не е една книга с няколко тома, а всъщност виждате, че това се събира на една страничка. Така че наистина виждаме кога е крайния срок.
най-малкото. Това е моето време. Всъщност аз съм на 45 години и вече съм преполовил, така че даже може би повече от половината. Така че, когато създаваме преживявания, не трябва да забравяме, че ако искаме да създадем нещо хубаво, да не го отлагаме във времето. И трудно ли е всъщност да се създаде едно прекрасно, страхотно преживяване? И колко струва да го направим? Това е един човек, който не знам дали се сещате кой е. Ще ви дам подсказка, не е младия Кивъркиян. Да, някои познаха, да, това е Уолт Дисни. Уолт Дисни има една стратегия за брейнсторминг, наречена Walt Disney Creative Strategy, и е много интересна. Тук виждате снимка, благодаря на Емо, който също ще днес в гост на събитието. Той засне този workshop. Това е един workshop, който направих по чапката на UX България, точно за Walt Disney Creative Strategy. И стратегията с две думи включва три етапа. В първия етап хората слагат шапката на мечтатели и на белите лепящи листчета създават идеи. Но всякакви идеи, най-лудите идеи, такива, в които летящ еднорог доставя продуктите, например. Целта е да се генерират максимално много идеи, колкото и луди да са те. След това на жълтите листчета слагаме шапката на реалистите за идеите, които с технологиите и знанията, които имаме в момента, описваме как дадена идея може да се имплементира и да се пресъздаде. С червените листчета слагаме шапката на критика, и това са много важни хора, които работят с тези жълти листчета, с тези решения и всъщност обръщат внимание къде нещо може да се обърка и за какво трябва да се внимава. Общо взето това е Walt Disney Creative стратегията за това как да създаваме идеи и на база на тях да намираме решения. Но това, което ми направи впечатление е, че хората понякога ги е страх да дават много луди идеи. Всъщност, не всички луди идеи са велики, но всички велики идеи са малко луди. И това, което ми направи впечатление на workshop е, че в началото някои от хората се втурна, когато им казах, нали, може да е всичко идеята, се втурнаха да създават идеи, които да са високотехнологични, да използват AI, най-нови технологии, VR, AR и така нататък. И всъщност това да може да създадеш идея, която да използва абсолютно всички предимства на технологиите и на времето, може би не е съвсем креативно и вдъхновяващо, така че когато видя, че хората зациклят и почват да трупат едни и същи неща или пък се чуват какво да измислят, най-хубавото нещо, за да сме креативни, е да си създаваме лимитации. Когато видях, че има такива идеи, такова предизвикателство, просто им казах, ако имате бюджет от 1 евро, каква ще е вашата идея за решение? И всъщност това отговаря на въпроса дали едно прекрасно преживяване трябва да е много скъпо. И може ли да се създаде нещо хубаво, ако то струва малко пари. Тук това е една снимка от пътуването ми до Япония преди години и бях отседнал в един хостел, който беше съвнително ефтин, но вътре беше супер приветливо, чисто, с прекрасен персонал. И това, което ми направи впечатление и ме е останало в спомените ми и в сърцето ми, беше, че още преди да влезна, видях името си изписано на дъска отвън, за това, че ме приветстват и точно това показва, че една идея, за да въздейства на хората, да създаде едно хубаво преживяване, не е нужно да е толкова скъпа. Просто един надпис и човек да се почувства добре дошъл, беше наистина незабравимо. Така че, общо взето всичко започва с една мечта. И искам да ви предам вдъхновението да защитавате мечтите си. Да ги защитавате
от това да ги отлагате във времето или пък от околните. Всеки от вас е специалист в някаква област и това, че околните го търсят, за да свърши нещо за тях, понякога ги отклонява от главната им идея. Така че не дейте да протакате или пък да оставяте важни за вас идеи на второстепенно място. В същото време не винаги трябва да обръщаме внимание на това какво хората казват за вашите идеи. Има една много хубава книга The Mom Test, който не я е чел. Имаме и в UX България в Discord групата. Много хубава, няма да ви издавам. Но общо заето има един цитат на Уинстън Чърчил, че когато си на 20 ти пука какво мислят останалите, когато си на 40 спира да ти пука, и аз наистина сега съм на 45 и го осъзнавам, а когато си на 60 осъзнаваш, че никой никога не е мислил за теб на първо място, това може да е малко плашещо, но всъщност важно е в нашето забързано ежедневие, когато бързаме на някъде да помагаме на останалите да свършим нещо важно, ние забравяме за себе си и всъщност забравяме, че има дедлайн на календара на Team Urban за нас. Така че първата стъпка просто, за да осъществите идеята си, може би е най-трудна, но първа стъпка е да направиш първата стъпка. Просто да започнеш и да започнеш днес. Благодаря ви. Това е от мен и искам да ви благодаря от сърце за всички, които дойдохте днес. За мен е чест да съм първия откриващ събитието и тази презентация е в памет на родителите ми. Те са художници, бяха художници, дядо ми също беше художник, които наистина цял живот твориха от сърце и ми дадоха всичко в живота да съм това, което съм в момента. През близо 60 години заедно те създаваха прекрасни неща, стотици и хиляди книги, рисунки, картини и наистина за мен е чест да съм техен син и всичко, което са ме научили, да мога и аз след това да го предавам на останалите.